Чакате ли така категорично вашия отбор да победи един от претендентите за второто място в група? Очаквах да се представят добре. Наистина надхвърлиха моите очаквания. Но поздравявам отбора, момчетата, наистина дадаха всичко от себе си и заслужена победа. Ще бъдат ли възнаградени усилията им допълнително, някакви премии предвиждани ли са? Предполагам. Цял номер едно вече за ЦСКА купата ли? Не е най-важното все пак в случая. Важното е, че ЦСКА показва, че отбора на народа, да речем. След тези две огромни крачки, цял номер едно за ЦСКА купата ли е вече? Естествено. Естествено, все пак да не забравяме, че има и втори матч. И живот и здраве, се надяваме, че всичко ще е наред и ще се класираме за финал. Господин Тодоров, какво трябва да се случи в следващите 25 дни ПФК ЦСКА, за да може да покрие критериите за участие в така нареченото ново футболно първенство на България? Ще видим, ще бъдат интересни тези 25 дни. Вие оптимисти сте ли? Не мога в момента да кажа. Вчера защо не присъствахте на това събитие? Така се разбрахме, вместо мен да присъствам Милко. Последния момент така го реших. Така или иначе, обаче за ПФК ЦСКА се говореше и за това ставаше дума като дружество, което може да влезе в новата лига. Само той е получил покана. Дайте сега, не е момента този казус да го коментираме. Мисля, че по-важно е победата днес, тази вечер. А искам и да използвам случая да благодаря на ръководството на Берое за това, че допуснаха, въпреки предварителната уговорка, всички наши фенове да влезат в стадиона. Благодаря им от името на ръководството на ЦСКА. За съжаление, имаше грозни сцени по трибуните, тях как ще ги коментирате? Да, аз не видях такива. Беше просто изблик на радост, нормална. Все пак тези привърженици изстрадаха много последната година. Все пак, благодаря. Какво научихте от тази среща вчера, която се случи с клубовете? Какво ново около бъдещето на ЦСКА може да се извади като извод? Тя не беше за бъдещето на ЦСКА тази среща, беше за бъдещето на българския футбол като цяло. Така че се вписва в него? Естествено, че ЦСКА е водещият отбор в българското първенство. Нормално. Както виждате, дори във В-група е най-посетения отбор и от В-група има реални шансове да вземе и купата. Което показва, че ЦСКА е марка, която от тук нататък ще бъде номер едно в България. Благодаря ви.